Погледни около себе си. Това не е новина. Това е твоята реалност. 257 града. Всеки с лъжи, обещания и мълчание. Но стига. Време е някой да говори вместо тях. Ние няма да питаме. Ние ще покажем. Всеки град има своя мрак. И ние ще го извадим на светло. Това е окото на България. И всичко започва от първия град – Айтос. Малък град, сгушен в подножието на източна Стара планина, само на 30 км от Бургас, но на светлинни години от вниманието на властта. Град с стара история и още по-старо мълчание. Айтос, град със славно минало. И настояще, което никой не иска да помни. Вино има, история също. Само бъдещето е в ремарке на автобус за София. Политиците тук обичат Айтос. Така го обичат, че са го оставили на спокойствие от 20 години. Развитие – само в брошурите. Работа – само ако броим, чакай другата седмица. Младите – бягат. Старите – вярват. А някой още пита, защо е тъмно. Ами защото лампите светят само по избори. През август 2017 година агенти от дирекция вътрешна сигурност в МВР проведоха операция в Айтос. В полезрението им попадна Атанас Димитров, който към този момент бе отговорник на криминалната група в местната полиция. Операцията е резултат от ареста на местни пласьори на дрога, 2 души с прякори, Качето и Фаик, които разказали, че получават дрога и покровителство от униформени ченгета. Проверка в служебна кола на Димитров разкри кокаин, а друг служител, познатият във вечерния живот, Данчо Качето, бе задържан с марихуана. Прокуратурата отказа подробен коментар, но операцията бе потвърдена от МВР и ОД Бургас. В изявление пред местен сайт Димитров заяви: "Не съм задържан, може да е имало проверка, но иначе нямаше как да вдигна телефона. В Айтос не всички ченгета ловят престъпници, някои просто разнасят стоката и чакат проверката, която никога не идва." Това беше първият град от поредицата 257 града, истината без грим. Продължаваме нататък. Следващият град е Аксаково. Ще бъде ли там по-чисто или само по-тихо? Аксаково тихо, но стратегическо градче на североизточна България. Разположено на едва 13 км от Варна, с гледка към Черноморието и важни транспортни възли наоколо. Част от област Варна, но с амбиции за самостоятелно звучене. В района индустриална зона, сметища, камиони и интереси население. 9000 души, разположение. На северозапад от Варна. До Аксаково минава международният път Е70, близо до летище Варна и няколко логистични хъба. Аксаково спокойният град, с смърдяща тайна. Аксаково на пръв поглед тих, подреден град до Варна. Няма стрелби, няма гонки, няма убийства. Но когато се загледаш по-внимателно, се разнася една особена миризма на боклук и пари. През август МВР, НАП и АДФИ влизат в общината. Проверяват аферите с боклука, договори, ремонти, фирми и услуги. Ровят из документи, строително-монтажни дейности и бюджети, разписвани с спокоен подпис и тежка сума. Оставихме зад гърба си спокойствието на Аксаково, където единственият скандал е с боклука, и влизаме в Асеновград, град на светци, където обаче светлината свършва пред входа на общината. Тук вече не става дума за миризливи чували, а за бетон, имоти, обществени поръчки и нашите хора. Докато миряните палят свещ, някой си пали подписан договор за 2 милиона без търг. Асеновград намира се в Южна България, в подножието на Родопите, част от област Пловдив, на 18 км от самия град Пловдив. Население около 50 000 души, известен с Асенова крепост, десетки църкви и параклиси, наричан Малкият Йерусалим. До 1934 година е носил името Станимака. Има силна винарска традиция, известен със своето маврудово вино, център на туризъм, православна вяра и малко по-земна алчност по етажите на властта. През май 2017 година служители на ДАНС и икономическа полиция
Влизат вътре в сградата на общината, под наблюдение на окръжна прокуратура, заради сигнали за корупционни престъпления. Проверяват се документи от обществени поръчки, строителни договори и решения на Общинския съвет. О, не само това. Има и топъл хляб за близо 7 милиона лева. Да, точно така. Европейската прокуратура пое случай от Асеновград, който не мирише на вино, а на финансирана измама по европроект. Почти 7 милиона лева изчезват в една уж екологична обществена поръчка. Проектът бил за съоръжения за третиране на отпадъци, звучи зелено, ама става черно. По документ, финансиране от Европейския фонд за регионално развитие, допълнителни пари от държавния бюджет, съгласувано, договорено, подписано и платено. Какво се случва? Договорът се прекратява през 2023 година. Изпълнението почти нулево, но авансово са усвоени над 400 000 евро за съоръжения, които така и не се появяват, а топлият хляб, защото когато държиш фурната, печеш, когато си от нашите, ядеш пръв. И пак си чист и сит. Асеновград не е само вино и храмове, тука се пекат и схеми на 220 градуса, а когато парите изчезнат, пак има кой да сипе чашата, ама не за народа. От Асеновград тръгваме с вкус на топъл хляб и мирис на 7 милиона евро иновации. Град с душа, но и с ръце, които бъркат дълбоко в еврофондовете. И точно когато си мислиш, че си видял всичко, завиваме рязко на югоизток и се блъскаме в стената на бетона. Ахелой. Място, където някога се е водила една от най-епичните битки в българската история, а днес се водят тихи битки за парцели, разрешителни и далавери с златен изглед към морето, от древни победи до съвременни строителни схеми. Добре дошли в Ахелой, град, в който дори пясъкът се води инвестиционен проект. География. Ахелой се намира в югоизточна България, в област Бургас, между Несебър и Поморие. Разположен е на брега на Черно море и има стратегическо положение на главния път Бургас-Варна. През него минава и река Ахелой, дала името на града. Ахелой е известен с едно от най-големите сражения в средновековна Европа – битката при река Ахелой през 917 година, когато цар Симеон Велики разгромява византийците. Казват, че реката текла червена от кръвта. Днес Ахелой е тих курортен град с малък брой жители, но с голям брой имоти на чужденци. Хотелчета, апартаменти, рибари и спомени за величие. Интересно, макар и малък, градът влиза в радарите на инвеститори със съмнителен капитал. Споменават се сделки с крайбрежни терени на безценица, а местната власт мълчи, както мълчи и самата река Ахелой, как живее кмет-кралът. Публична сграда, къщата на поета, паметник на културата, използвана като семейна лятна резиденция, басейн, барбекю, охранител, финансирани от общината, но без нормативно право да я ползва. Семейната кола Audi Q7 е декларирана с остатъчна цена едва 909 лева, при пазарна стойност над 100 000 лева. Съпругата му, Анка Алексиева, купува имот в Сен Медово, 868 км за 5000 лева, около 5 лева, на Квемечееджа в урегулирани зони. В същото време семейството декларира кредити и минимални заплати. Питаме се, с какви средства, господине кмет, отгатнахте модела на беден служител след име? Друй, сграда паметник, жертва на инвестиция. Кметът иска да надстрои архитектурната ценност около църквата Рождество Богородично с жилищно-търговска постройка, въпреки че зданието тъне в разруха от години. Националният институт за паметници и медии алармират. Това е явен опит за завладяване на историческа територия в полза на инвеститори, а реставрацията е само фасада за застрояване. Трети, схемата Метастрой, дублирането на удобните фирми, поръчката за училището в Ахелой за почти 2 милиона лева беше спечелена от Метастрой, въпреки решението на КЗК и ВАС, че дружеството не покрива изискванията. Вместо преразглеждане, кметът прекратява процедурата, вероятно за да запази фаворита. ГН Алексиев, вие ли сте кмет или крал под прикритие?
Къде свършва служебният интерес и започва личният ви басейн? Audi Q7 за 909 лева. Това ли е новият бюджетен модел или просто стар номер с нов етикет? Какво е по-ценно за вас? Културното наследство или инвестиционният апетит? А Хелой заслужава прозрачност, не привилегии. А вие, ген кмет, си построихте трон върху паметниците на културата. Но народът гледа, сега и говори. И така, Ахелой беше само началото. Следващият град е Априлци. Град, който носи в името си бунта, но дали зад него не се крие друга, по-тиха, по-мазна история? Да тръгнем натам. География на Априлци. Априлци се намира в сърцето на Стара планина, на около 200 км източно от София, в област Ловеч. Разположен е в подножието на величествения връх Ботев, най-високият връх в Стара планина. Градът е известен с чистия въздух, спиращите дъха гледки и природния резерват Северен Джендем. Малко история. Името Априлци идва от Априлското въстание, 1876 година, като почит към героизма и жертвите на българите в борбата срещу османската власт. Градът е обединение от няколко по-стари села – Острец, Видима, Зла река и Ново село, които имат богата възрожденска история. Интересен факт. В Априлци се намира новоселският манастир Свети Тройца, където по време на Априлското въстание е имало истинско клане. Стотици българи са били убити от башибозуци, а манастирът е опожарен. И днес в манастирския двор има костница в тяхна памет, черна страница от българската история, която малцина знаят. Априлци не е само красив Балкан и златна история. Има и мрачно настояще, докато туристите снимат залеза над връх Ботев и местните продават мед с усмивка, под повърхността на този рай зрее гнилото. Априлци не е само легенди за героизъм и възрожденска памет. Там има и нещо по-земно. Съмнения за корупция, конфликти на интереси и сенчести схеми около местната власт. Кметът Тихомир Кокенски, живот като цар и схеми като по учебник. През 2024 година партия Възраждане подаде официален сигнал срещу кмета до КПКОНПИ и прокуратурата. Причината – фирми свързани с него и с роднини печелят поръчки в общината. Екотранс ЕООД, фирма на близки до кмета, получава ексклузивни транспортни договори за 10 години, без конкуренция. Случайно? Не мислим така. Общински имоти се заменят с частни, отново собственост на същия човек. След размяната там изниква хотел. През 2021 година Общинският съвет е в шок, но мълчи. Няма санкции, няма проверки, само нов асфалт и нова фасада на хотелчето. Въпросите, които никой не смее да зададе. Ген Кокенски, ще кажете ли коя фирма още държи обществените поръчки в Априлци? До кога ще се разиграва този театър с пълно доверие и празни отчети? Къде са проверките? Или Балканът е прекалено красив, за да бъде обект на контрол? Априлци е буден, но дали истината също ще се събуди? Градът заслужава не само туристи, а и честно управление. Ако Балканът е дом на свободата, нека не бъде прикритие за безнаказаност. Слушайте внимателно. Преминахме през Айтос, Аксаково, Асеновград, Ахелой, Априлци. Не просто градове, бойни полета. Навсякъде, зад усмивките, зад лъскавите снимки от кметства и прерязани ленти, се крият крадци с вратовръзки, пиявици с власт и мафиоти с протекции. А сега стигнахме до последния град с буквата А – Ахтопол. Красивият Ахтопол, в който мирише на море, но зад кулисите вонята е друга, на сделки, схеми и тишина, купена с заплата от общината. Но тук идва вашият момент. Ако ти, който гледаш това, не си само зрител, ако си готов да изричаш истината, а не да я търпиш, ако си уморен от «така е навсякъде», тогава влез в битката с нас. Това не е просто клип. Това е проект. Проект за разобличаване, проект за пробуждане, проект за отмъщение. Ако искаш да продължим към Бургас, Ботевград, Белене и Бяла, дай знак, сподели, подкрепи, говори.
Иначе няма да остане нито едно честно българско в Република България. Ахтопол, последният бастион на морето. Ахтопол е разположен на Южното Черноморие, само на 14 км от границата с Турция и на 87 км от Бургас. Влиза в територията на Странджа, мистичната и най-древна планина на Балканите. Градчето е кацнало върху скалист нос, обграден от море и легенди. Той не е просто курорт, той е стражът на Южния морски фронт. Съчетава дивата красота на Странджа с черноморския уют, без масовата бетонна истерия. Интересен факт, който ще те изненада. Ахтопол е един от най-старите градове по българското крайбрежие, основан още от траките, а по-късно превзет от гърците, които го наричали Агатополис, град на щастието. Но щастието му не е било лесно. Той е горял цели 7 пъти, включително при големия пожар през 1918 година, който го изпепелява почти напълно. И въпреки това, Ахтопол оцелява, защото морето пази своето. Ахтопол не е само море, а и мъртва сделка във водата. Ахтопол изглежда усмихнат от брега, но в дълбокото плува злоупотреба с власт и зло под дюните. Корупционни истории, които ефирно мълчат. Кметът Бисер Колев и семейство Урумови. През 2007 година на фамилията Урумови, съпруга на висш съдия във ВАС, получава терен с право на строеж 564 квадратни метра срещу 20 000 лева, въпреки че никога не е живяла в Ахтопол. Бисер Колев, тогава кмет на Ахтопол, беше обвинен за съставяне на документи с невярно съдържание по Челибри 311 от НК. Делото приключи бързо и без последствия, въпреки шумните национални публикации, фалшив кадастър и улица за свои през 2012 година. Замет-кметът на Царево Васил Каритков е замесен в измама с кадастрални данни. Неговият баща променя планове и увеличава парцели на близки. Според новата администрация, нанесените данни са лишили града от публични площи и са облагодетелствали ограничен кръг лица, покана от ГЕРБ в сърцето на Ахтопол. През 2013 година партия ГЕРБ откри собствен офис в центъра на Ахтопол, публична сграда, която преди това се е ползвала за общински мероприятия. Решението беше прието с негласна подкрепа и вдигна множество въпроси за политическа доминация. Екологичен грабеж, багер върху дюните. През 2020 година концесионер на плажа лично копае дюни с багер, за да прокара пътека до морето. Въпреки че сигналът стига до РИОСВ и басейновата дирекция, не се предприемат сериозни санкции. Гурбет в морето, незаконен теч на фекалии. На около 10 метра навътре от брега се намира канализационна тръба, изливаща отпадъчни води в морето. Няма издадено разрешително по закона за водите, а общината остава мълчалива.